Осем души са загинали при земетресение с магнитуд 5,5 по Рихтер в западния Синдзяно-Уйгурски автономен регион на Китай, съобщиха световните агенции. Други 11 са били ранени при природното бедствие. Трусът е бил регистриран в 5 часа и 58 минути местно време, 0 часа и 58 минути българско, като епицентърът му е бил на 213 км юго-источно от град Кашгар, соча данни на Геологическият институт на Съединените щати. Агенция Синхуа съобщава и за нанесени сериозни материални щити. Около 200 сгради са разрушени.